Здравейте на всички, аз съм NoThanks. Добре дошли в 10-ти епизод на Death Stranding Machine. Продължаваме мега сцепениката, там откъдето приключихме предния епизод. Аз трябва да фърля едно око над поръчките, които имаме, тъй като последните няколко дни не съм цъкал Death Stranding, но сега продължаваме. Аха, т.е. ние трябва да стигнем до Craftsman, ние сме там долу. Добре, дайте да начертаем път. Аз не мисля, че имаме нещо. Има ли нещо специално по пътя? Тук е някаква по-тегава местност. Ама ще измислиме. Това е Watch Tower. Имаме ли някой генератор тук? Наблизко. Postbox, Podbox. Е, тук имаме. Генератор. Аз не знам нашите крака. Фикизавърските ни крака. О, те са топ. Добре, потегляме машини. Настанете се удобно. Благодаря ви много, че сте тук. Желая ви приятно гледане. Между другото, това са с лайковете. Знаете ли, че май можем колкото искаме лайкове? Да, ето. А, всъщност има някакъв максимум май все пак. Мистер Пеперудини! Добре. Да видим на къде ще ни насочи игричката. От тук нататък имаме още няколко пратки да изпълниме. Много съвети от вас в предните коментари. Бате! Аз тук да не се... Да не се размажа, бе. Тук нещо се хлъзгаме малко. Ма не, не изглежда чак толкова заплашително. Само да не объркаме. Пътя, дръж се, маняк! Дръж се, маняк! Easy now! Easy now! Я да се люснеме тука. И с двата крака спираме, брат. Батка съм се родил! Само с батери фули чардж. Така, така. А, ние като слайдваме, се чарджва батерията ли? Моето. Опа. Защо ми изписва колко кръв имам тук? Я да вземем малко кристал. Цак. Оу. Тук ни засичат някакви мулета, брат. Ма знаете ли какво ми казахте вие? Че аз май мога да им взимам матора. Не матора, ами това. Или да бягаме. Дайте да си изпълним мисията. И после ще видим. Мога да нападнем. И дай малко гъщица. На тези малки крака. На тези електрокраки. Чувам някакво напрежение, брате мое. Как сме? Halfway there! Не дайте да ме замерате с електрогъщери зони. Брат! Какви с тия звуци, бе? Леко само. Между другото, доста скромно ми се хаби. Това. Сега обаче тук е тази вода. Как ще я преминеме? Трябва да сканираме водата. Случайно, ако има... Ако има червена точка в водата, не трябва да влизаме, защото ще ни понесе течение. No thanks, доджа ли бе, брат? Добре. Аз мисля, че излезнахме от тия. Мале, виж как... Бате, после ги идваме и ги... Не така съм! Я? Бибито как е? Ела тук, момче. Оооо! Танцуваме с бебета, докато ни преследват изроди. Давай резко сам! Още малко ни остава. Виждам обаче тук дъгата. Обърнатата дъга не е добре. Това най-вероятно означава, че тук имаме битита. Всичко наред ли е? Не чакайте пак.
Добре ли е бебето? Мисля, че трябва да е топ. Искам да му е много елегантериус на това бебе. Я един скан тука. Штрак. Тук имаме малко гасеници. Ако беше фраджайл с нас, сигурно би хапнала. Виждам кристали, но виждам, че стигаме там, до където трябва. Пак после, може би, всъщност ние сме далече от... Ние от тука някъде минахме при тия мулета. А? Далече сме от... тяхната територия. Ама сега ще видим каква пратка пък тук ще ни дадат. Ще може да трябва да се върнем или трябва да минем някъде. Много се пречукахме. Дано нямаме проблем нещо с пратката. Цак, цак. Това са някакви guns and parts, anti-BT weapons. Зависи. Bridget is using their IDs to complete the delivery. Well, good work, son. I'll take that off your hands. Package looks... Трябва да е окей. Brand new. Wow. Been a while since I've seen cargo in such good shape. No thanks, доставката. Thank you kindly. No, it couldn't have been easy. Цъкаме тук бързо всичко. О, ние бая сме... О, грейд 60. What's your angle anyway? Everyone knows Fragile was behind the attack that wiped out Middlemont City. Only a damn fool trusts that terrorist to deliver shit now. But here you are, filling in. Keeping her business alive for her, am I right? I swear. Can't trust anyone these days. Don't try sweet talking me under your. Инчу, че скоро ще разберем нещо за Фраджа. There's been so many terrorist attacks recently. Cuz you all pissed them off with your talk of reuniting the country. Join the ECA. I may as well paint a bullseye on my shelter. Just keep my deliveries coming. We'll get along just fine. I don't need any trouble. Добре, маняк, няма проблем. I will say, I appreciate these hematic grenades of yours. Quality work. I admit, not the sort of equipment the UCA ought to keep to itself. There's a lot of freelance porters operating in these parts, after all. If I could churn these out by the boatload and gear up those folks, now you're good people. I can see that. And you brought my order like I asked. But it'll take more than that for me to agree to what you're asking. Chiral Network is a big step. But... If you could prove to me Bridges is an organization I can trust. Well, how about this? Do another run for me. I'll put the details on the terminal there. Добре. Тоест, то най-вероятно ще се свържа. New order available. Please access delivery. Не иска още нещо да направим за него. Добре. Това вижте как е в някакво като... центъра на някакъв кратер, мабец. The toolkit you're looking for ought to be in my old shelter. It's been tagged, so shouldn't have any trouble finding the place. I'll unlock it remotely once you get there. Oh, and take some of those hematic grenades you brought with you. Nothing you'll want more when those BTs put your back against the wall, right? Добре, значи има BT. Hope it won't come to that. Добре. Ха. И бутуши ми дал. Е, бутушите май няма смисъл да ги взимаме. Имаме бутуши, които са на... И тия, които сме обули, и тия, които носиме, са топ. Така че сме готови. Трябва да заредиме краката. Някъде. Искате ли да си построиме рекорд до toolbox? Въпреки, че сме добре в момента с краката, я да видя картата, ние трябва да стигнем... Вижте, ние от тук дойдохме до тук и са ни малко под половината краката. От тук отиваме да се върнем, май горе-долу ще ни стигнат, освен ако не става някаква свинщина.
по пътя, примерно. Може би трябваше да се направя карта. За тази цел... Чекай. Махаме всички маркери. И от тук цъкаме тук. В каква посока сме на там? Няй. Има ли достатъчно... Bloodbag. Имаме 15... Уау, имаме много гранати. Добре. Имаме едно PCC. Ако ни свърши това... Пати, вижте, никъде отиваме. Към някакво... Вижте, някакво разпадащо стъпо. Но там определено има BTS. Я дай малко газ. Тъй като... Първо, че има... Те са още тук, ма не. Аз предлагам, преди да сме влезнали в някаква тегава... в някаква тегава местенце, да си сейваме. Да не стане някакъв фал. И сега тегава. Между другото, да... Бати, как се пребихме. Не знам да ли чудо, виж как свети, това свети в червено. Даваме някакви трофеи. Ще ни се развалят пратките от този дъжд. Ние тук можем ли да минем също? Да, а това като исках да ви покажа беше еленския скок, ама той след това се пречукама някъде. Тук да заобиколиме. Къде ще дойдат битиите? Може би са по-напред. Доколкото по-далеч, толкова по-добре. Ама ако се наложи, ще ги избиваме сега, какво да правим? Има някакви работи, тук има някакви кристали. Дайте да ги думаме на кристалите. Между другото, време ми вибрира джойстика. И това малко ме притеснява. Ние къде трябва да отидем, ние трябва да влезнем някъде. Дай тук, мога ли да влезнем? Ооо. Къде ми е това, бе? Добре, там трябва да... Как се стреснах, бат, в първи момент. Така, там... Аз не съм сигурен откъде можем да минем. Можем ли от тук? Тази стена как ще прескочим? Я да видя картата и да зумна. По-скоро обратен зум. А ние всъщност все едно сме влезнали. Но да, вижте, ето това, то се вижда една като арка тука. И някаква стена. Може би е от тук, е тук е някъде пречупено, но ние може би трябваше да заобиколиме. Тук някъде... Дайте да минем от тук. Ще да се отляво или отдясно да избера. Може би ако се качиме на това нещо отгоре по някакъв начин. За сега тук, където се намираме, май няма битвите. Но това май е много високо, на пред което искам да прекуся. А, тук излизаме от зоната. Това моля да го качиме? Сам катерача ли е? Тук не може. А може би тук? Ако това можем да го качиме, батише е доста стабилно. А е тука? Я. Как не си, ние направихме някакви култови неща, чай само да не паднем. Вижте къде трябва да отидем. Леко само, леко че сме на някаква дупка, братле.
Добре, ако от тук се засилим. Чакай, BB Stress is increasing. Манячето. Чакай, виж, че го притеснявам се. Нали не мога нещо да му стане на това, бе? Restoring Blood Levels. Ние сме се пречукали ли, бе? Ела, добре, мой домче. Не му е добре. Този епизод явно ще сме внимателни с бебето му. Така. Сега, виж сега машинка. Ще трябва да преживееш един наш скок. Дайте да се имаме преди скока. Че чувствам, че тук ще е тегало. Не мога да се имам. Какъв три тия на nearby, бе, бат. Я, е тук. Я да изведем едно такова. Чакай, бе, не исках това. Добре, това е супер. Само, че дай да хапнем. Бебето не е добре, маня. Опа. Тук чувствам, че има BTS. Те може би ще чуят бебето, да, ето. Оу, шит. Къде са? Оу. Моква е! Охо! Тук ли има това? Тук ама е доста притеснително. Това става ли по-бързо? Като че ли го заобикаляме? Оу, шит, сега па е отляло. Брат, тук е бъкано или не съвсем. Окей, май. Окей. Тук сме окей, маняк. Тихо и спокойно, Елегантериус. Само не знам как ще тръгнем от тук. Защото ние не мога да се качим обратно. Оттам, откъдето скочихме. Бате, само за секунда се огледайте къде сме. Аз съм потънал много в играта, но... Виж какво е някакъв супер wasteland, някакво място, на където буквално света е свършил. Дали не мога да отида да взема една пратка? Ето там. Има нещо. Може би. Дайте ли си. А той тук има някакъв лутбок. Сега чая да го взема. Бате, постана ли? Постана! Прозвуча ми се едно нещо ме нападна. Между другото и бебето май не е много добре. Какъв правят локър, бе? Аз имам хиляди работи в правят локър. What? Ма чакай, какъв терминал общен, аз не трябваше ли доставки да правят? Нещо... Дали да не мога да го активейтна? Бибито не е никак добре. Чувам някакви много притеснителни звуци до нас, машина. Прибирай това и давай да побъркне, да откачаме. Какво има тук? Какво ми течи, бе? Не ме пипай, бе. Ма къде е това, бе?
Къде е битито? Къде е самото бити, което го прави това? За да го плесконтна. Че бебето ми е в много тежка ситуация. А така... Това звучи, бебето ми е в много тежка ситуация. Брат. А той има още, бе. Е там. Здравей, братълче. Давай, какъв е тоя изот, мръсът? Още ли имате? Брат, бебето е много зле. Бебето умира от страх, трябва да пееме коледни песни веднага. Пей коледни песни, маняк. Биби, из стресът из possibly be. Какво ми изписа, че не мога да му го възвърнем? Много стресирахме бебето, маняци. Чакай да си засуваме. Че си е квит на гранати. Не, защо дроп? Не, само няма да дропнем. Трябва да еквипнем. Еквип, еквип. Защо не мога да еквипна? Ето. То автоматично ме е еквипна. Добре, чакайте да се ориентирам какво се случва в това. Защо на терминала имам само private locker? Аз не трябва ли да дойда тук? Я да видим картата. What? Сега трябва да се върна ли вече? Нещо не мога да разбера какво се случва тук. Recovery toolbox. Трябваше да отиде да се върна само. Дали? Само това ли е? Що ли нещо не ми се вярва? Но се тръгваме, айде. Бебето е в много копта ситуация. Затова почвам да тичам. И тука дали ще мога да се качим? Тук изглежда сякаш ще може да се качи. Чест, бе. Чест, бе. Брат, тук е някакъв пълен скандал. Аз просто се тръгвам. Чакай! О, май не мога... Стой, бе! Стой, бе, момче! Леле! Сихме да се спущим. Да... Тук не мога да го направим, той е лески. Който ми се иска. О, обаче от тук може да се изкачим и да се тръгнем. Окей. Дай да слезнем по възможно най-спокойния начин. Бати, тук гъмжи от битита направо. Где се не стане? Вземи това, бе, момче. Не, вземи кристала.
Така. Виждам там е. Тръмс. Чакай, бягай. Брат. Тук е скандално. Давай, момче. Чакай. Добре. Тръгваме си. Мале бебе. Трябва да се върнем някак... Ма ние не мога... Как ще го успокоим бебето? Нас не трябва такова място, на къде да го оставим. Окей ли сме? Чак махаме. Heads up, Sam. Your BB's gone into autotoxemic shock. Е, това не е яко вече. Without its input, your Ultra Deck will no longer react to BTs. So you'll need to be more careful. Head to a private room if you want to restore functionality. Добре. Поне не е толкова страшно, смисъл. Аз се притеснявах, че ще е по... тегло. Ще има някакъв по-сериозен проблем. Я да вземем тази керамика. Я да видим връщане ли си. Бате сега, ако нещо ми каже, че не е както трябва. Ще пала дея. Не разбрах само защо трябваше да отидем и да се върнем без едва да нещо да направим. Но и да съм направил нещо. Поне аз не разбрах това. Единственото, което ме притеснява бебето. Active skeleton effects remain active as long as your battery is remaining. Така, добре, скоро ще ни свърши батерията. Аз ви казах, че ще имаме възможност да отидем и да се върнем на това. Какви дете, какви weapons? Я видим са. Леко ме няма. Леко. Тук не мога да минем, но сме дебели, бе. Чай, видим са. Това? What? You actually went into that hellhole. Бати, верно е хелхол. You don't know what this means to me. Whole lot of memories in these old tools. Oh my god. Kind of stuff you can't replace with a chiral printer. Thought I was giving you an impossible mission. Oh, yes. Now we're talking. Where do you see the weapons I make with these? Weapons. Sam Bridges. You are incredible. Thank you. Да, ме оръжи на мене, какви оръжи прави пата. Така. Доволен ли си, момче? От доставките. Искам само 6 плюс оценки. Fragile and her crew never did me wrong. Could say I owe them even. If they're running with Higgs now, then I mix them as bad as him, don't it? As if all the motherfucking terrorists are coming together like one big happy family. Might be time for us to do the same. Может быть. Maybe there's hope for us after all. At least if there's more folks like you in the UCA. Safety in numbers, huh? And the new America to boot. Mm-hmm. Connect me to the chiral network. Добре, то се нави, окей. Спечелихме. Спрекнявам се с папери. Ей, сега видях къде е отдолу на раницата ни е това за кристали. Където ги калекваме. Цак, имаме нова зона. Кажи ми, че сега тук имаме някакъв генератор. Да. He has provided design for...
for the following, Болаган. Кажи ми, бате, че ще имаме оръжие. Аз не знаех, че има оръжие в тази игра. Добре. Защото това до сега бяха някакви точки, а това си е... Now that you're looking out for me, it's only fair that I look out for you. So, long as you keep me connected, I'll keep on supplying you with my best tools. Ма, много ти благодаря, бе, как да... Моля ли си го крафна това оръжие? By the way, check out this beauty I made. It's called a Bola gun. Keep anyone from giving you trouble for a minute. For a minute? It's non-lethal, of course. Не е смъртоносно. Кое е това оръжие, което не е смъртоносно? Няма да ги галя с някакви пистолети. Чакай да има форум, бандан се. Бола гън. Това нямаше ли в... В Dead Space нямаше ли такова? Тоест... Тоест фърлям... Граната. Ма то ние битите да ги убиваме. Чакайте сега. Move to... Добре, сега ще го носим отзад и сега ще видим като го... Като излезнем от тук. Имаме гранати. Това трябва да го ресайкълнем. Окей. Само за бедата се председаваме. Бати, имаме някакво оръжие. Ева, мама, някак мерси много. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. Аз се притеснявам за бебето. Този терминал ли за още? Чакайте сега, ние в момента нямаме ордърс, нали? Нямаме. Я да видим сега това какъв му е случая. Bola gun. Hang-on tool rack. Така. Не. Имам и Bloodback. Трябва да рестайкълнем някакви неща. Чакай сега, как? Топа не ми дава. Добре, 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 извинявай. Какво стана? Нещо вибрира. What? Excellent work, Sam. You've brought three way stations into the fold. The preppers are on the grid and the chiral network is looking better than ever. We're planning to use a regional distro center as our next way station. But that'll have to wait. Got a priority task here. A mess in need of cleaning up. We need you to recover one of Lake Knot City's system servers. The gun. They sent it out for repairs and mules hit the transport on the way back. The server contains validation data for a new delivery system we're deploying. Once in place, it will use the Chiral network to automate deliveries. Автоматично да прави доставка. It's invaluable. To the mules, it may as well be a toaster. A toaster they'll happily tear apart for the chiral crystals and rare earth metals inside. If we don't act quickly, we could lose that data. Data. So get your ass to the mules drop site, snatch the server, and bring it back to Lake Knot City. I'm putting the order in myself. Check your cufflinks for details. Добре, добре, добре. Усещате ли как някакси се наредиха нещата? То ни даде... Я да видим жълто битито. Бибито по-скоро. I'll get you to a private room, so... Няма да стане. О, милото. Добре, чакайте сега. Това е точно там, където бяхме. Имаме ли достатъчно кръв? Имаме много blood bags. Може би нямаме обаче... О, аз виждам в далечината някакъв... Такова... Тук имаме ли... Какво е това? Auto paver route. Някакъв генератор наблизко. Това е пост. Не освен да си бил на мене, а? Чакайте да... Цак, цак. Така... No can do, Sam. Structures can't be built that close together. You'll need to settle for a different spot outside the sensor ring. Къде мога трябва да излезна от това ли? Я чакай да излезна. Лайкнете на това. Цак!
Я да построим един генератор тук. Искам всички да ми лайкнат генератора. Тама не се освобождаваме от PCC-то и имаме повече място за някакъв изгубен... изгубено карго, примерно. Сега си заредиме гащите. Краката ми. Скоро си заредиме краката. И отиваме на лов за мулета. Опа. Моля си лайкна. Сам това. Това е като да си... Ай, няма да коментирам. Добре, на къде отиваме сега? Отиваме на там. Let's do this. Решили да отиваме на битка. Добре. Дано да няма бити зона в този район, въпреки че виждам, че... Ооо. Кво е това, бе? Тук може да се почине. Я видим какво ще стане, като се почине тук. Сейва ми. Може да си масажирам рамената. Айде, разпусни малко, момче. Брат, ставай, защото сме на битка, разбираш ли ме? Надявам се, че няма да има никакви проблеми. Брат, виждате ли го камиончето, бате? Да, явно трябва да отидем там и да ги подуеме. Ама няма проблем, бе, момчета. Ще ви побъркаме. Имаме гън. Прест като handheld cargo as makeshift weapon while doing so release auto. А може да... мога да ги блъскаме с карго. Уау, те идват насам. Я да сейвам направо. Моля, сейвам тук. То ни сейва там като седнахме. Quick save някакъв направи. Те идват бат сега тук. Я да видим. Засекохте ли ме? Искам само да те хушаме за съкът, но искам да дойдат преди да... Тоест след като излезна от това, от водата. Така... Ява ди сега тук... Това с какво стреля? Имаме 14 патрона. Ела те тук, биленца, муленца, да ви клъцна. Само че това казваше нещо, че ги зашеметяваме, примерно. Тоест май не ги убива. Няма значение. Бола, бола. Ще ги блъскаме по главите. Много ми хареса как. Давам ти оръжие, но с него не можеш да ги нараниш. Отивам бати с някакъв калашник и почвам да го галя. И го убивам от гъдъл с калашник. Добре, на мен ми е много интересно на тия камиона. Yeah. Остава бе, приятел. Това на колко далеч стреля? Защото не ми... О, батенци. Екшена започва, машини, пригответе си гъщини. Къде е то? Искам нека си да се пре... Уоу. Искам да се превъртам, да правя някакви додж. Ела тук, бе, приятел. Ела тук, бе, момчето ми. Най-много да ми спрат краката, маняк. Гръб има ли? Оу. А не, бе. Момчето, един път един. Има ли как да фана няколко? Оу, шит, най-слабия. Ела тебе, искам да те плескам. Не дей да блокваш, защото тия дет блокват, допълнително ги биеме. Вземи си тоя куфар. Ооо, идвате с камиона ли бе, бат? Я го дай този камион. Сега ще дойдеш и вземе камиона, момче. Къде е шофьора? Ела тук, бе, нинджа. Чувам още някаква напрегната музика и очаквам
някой да дойде от някъде. Той има стълба. Така е, бати, ще пъшкаш. Я да видя, аз това мога ли да го карам? О, тук имаме PCC. Тук мога да си построиме, между другото аз мога да нося до 245 кг, ли? Ти си пушка, бе. Я чай това да го рипне. Опа. Опа. Чак. Тие трябва да ги пребиваме, значи по-бързо. Защото те, както наистина каза то... Всичко е само за време. Бате, не знам какво правиме за време, но биеме много. Разбираш ли, биеме ги за време. Искаш ли да пробваш моя ляв? Айде, моята момче! Някой друг ще става ли, момче? Pathfinder. Тук имам купища работи. Аз дори забравих за какво дойдох тук. Няма смисъл да си строиме такова. Аз знам за какво дойдох очевидно, но искам да видя. Кой има джипка, момчета? Чувствате ли как? Как сега ще вземеме? Как ще вземеме, бат, са всички пратки на света? И се придвижиме до Китай. То тук няма нищо. А, маре. Какво става? Уоу. Уригнах се, разхълцах се и всичко в едно. И ми carry on back на някакви. Имаме някакви сервери. Имаме някакви супер много неща тука. Има ли как да вземе всичко? Има как, защото, нали сещате защо? Чак. Товари. Не, бате, не ми... Некви албуми. С снимки на бабата и Елена ли, бе? И некви купища керамики. Ще ги вземе тия керамики. То не може повече на гърба. Добре, няма да ги вземе тия керамики. Защото са... Сега ще ги слънем за това. Я го виж този гръб. Мога ли да... Open cargo menu? Дай тези керамики на баба ти керамичните гащи да ги преместим. Load onto vehicle. Всичките. Я да си ауто-аренджнеме нещата. 77 кг. Чакай сега, това е в камиона. Имам сървъра. Имам някакви работи. Тук имам едно PCC. Ми да. Си носиме PCC-то, бате. Да не стане някакъв фал. Може още неща май да вземе. 100 камон. Камиона ми. Я да вземе. Я да им събереме на тия работите. Полно същи керамикс. Металс. Аз не знам... Не знам колко мога да мъкнем с това. Кво е това? Чакай, стой. Мира. Метал и керамика май е нещо, което най-ново ни трябва. Не съм сигурен. Ще разберем в последствие. Ако трябва, ще се върнем пак тук. Не знам и колко носи това нещо. Не си я ренжнах това на гърба. Ма как ти е? Добре, аз сега къде трябва да отида също? Трябва да се върнем там. Окей, махаме всичките. Ма не, аз направо е така правя. Вупи тук, защото аз съм с камион. Не. Помисли, че ще ни отвори отново да го... Я гледай, бе, бат. А, чакай, бе.
Аз за момент реших, че го гледам отпред, не го гледам. Сега... Може би не трябва да минаваме... Не, я разгледаме хубаво. Ние с това чудо, през какво мога да минем? Я да сегна. Аз съм долу в филма, защо? Аз защото съм в нещо. Бати, тръгваме. Тръгвам и какво да стане. Трябва да заобиколим обаче по някакъв начин. Я гледай колко неща съм натоварил. Това какво е? Лайкна. Не го лайкна, но не викна. Тук има някакъв път, малко ме притеснява. А шо? Бата, аз някакви трофеи за всеки работи. Виждам някакъв генератор вдалече. Я да видя. Притесняваме малко това дали мога да мине през водата, но дайте да видя. Сега ще минем тук през генератора. За да го натовариме с ток. Чакай. Аре, бе. Макс ли е това? Виж ти работи, бе. Виж ти как има някаква като магистрала във въздух. Я чакай. Да, това има някаква магистрала, бе, бе. И ние от тук се мушваме на нея. Дайте да я пробваме. Вижте колко е зловеща магистралата във въздуха ми. Искам да си канекна бебето. Имам оръжие. Тоя епизод направо разцепваме. Той между другото, аз виждам, че сме почти 50 минути. Така че е редно да те стигнем до там и да му сложим края. А това е левел от 2 генератора. Тук май някой ме детектна. Това не е много бързо, но това. Бавно, но славно, бате, мъкнеме сумата и работа. Ски някакви камери ковят във въздуха. Летят. Камик. Май, схемата с оръжието е... О, това е много по-бързо. Ей, просто се засилиха. Схемата с оръжието е май, че ако ги оцелим главата, ги убиваме моментално. Но ако не ги оцелиме, ги стълваме за някакво време. Защото видяхте ли, че някой от тях... Я, тук сме, нали? Да, благодаря. Бат, с камиона, нали не стигнахме бързо? Може ли да си го реперва, бе? Да си усвоиме в стаята, мога ли си со камиона ми в стаята? Аз ще се напикая, между другото, в истинския живот. Така че наистина е редно да усвоиме край на този епизод. Чайте да видим тук какво става. Имаме Lost Cargo, имаме стандартно карго, сървъра е тук, бате. А той каза, че му трябва този сървър, за да може да почне да правят пратки сами. Как така ще почне да правят пратки сами? Може би сега ще разбере. Сега ще каже. Пратката е скандална, брат! Не мога да повярвам! The great deliverer comes through again. The server's in perfect condition. It's a real relief to know all our records are safe. Thank you so much. Няма проблем, маняк. 200 лева. Чувам се. Дигаме ли лева ли? Sam, I've added a reverse trike to the list of supplies you can fabricate. Мотор? Чакай, аз имам вече камион, бе, мате. Къде ме връщате назад? Да.
Same deal, two front wheels, one rear, battery power. Fitted with an auto-charging unit that kicks in when not in use. Requires skill to drive over obstacle-strewn terrain. Best suited to long, flat stretches, yada, yada, yada. Yada, yada, yada. We're working on securing you another vehicle, so you can look forward to that too. Ма вече си е мотор, аз па мотор. Така. Взимаме някакви други работи. Чакай сега, имаме... А, Lost Cargo-то също ли ми го взе? Lost Cargo... О, какво става, бе? With that data, we can finally move forward with our plans for the new automated delivery system. I'll tell the boys to start testing the bots right away. Now you'll need to take it to the distro center south of Lake Knot City. Check the delivery terminal whenever you're up for more work. The Prepper's had some things to say about Fragile. You sure we can trust her? That business with Higgs, thought I told you she hates him with a passion. Enemy of my enemy as far as I'm concerned. Don't take my word for it though. Just ask her and judge for yourself. I'd like it or not. We need her help. Тук можем бебето да оставим, брат. Какво стана? Звъни ми телефона? Сам. Отцепто наистина ми звъни телефон. A year you brought three preppers into the network and delivered everything they needed. That's some good work. Много ясно, мацка. As long as we're shooting the shit, you mind telling me what the deal is with you and Higgs? Been hearing stories, huh? I'll tell you all about it in person. Meet me at the distro center, south of Lake Knot. You're headed there anyway, right? Ми не още, ама явно. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. Не мога ли да си отида в... Не мога да си отида в private room. А не, я да го мръдна малко. Да не би заради него да не мога да отида в private room. Искам да отида в private room. И да оправим бебето все пак, не забравяйте. Бебето ни не е добре и после ще вземем. Спите, тъкмо ще ни сейва. Добре. Тъкмо ще ни сейва. И ще... Защото сега се напика. Ще оправим бебето, ще ни сейва и след това мога да вземе някакви поръчки. Защото може някоя от поръчката да е за време, примерно, нещо такова. Скоро не сме имали поръчки за време, но нямам представа какво ни предстои. Я го вижда. Вземи едно душче, маняк. Окрути се. О, вижте, бебето е топ. BB Pacified. Еми, добре машини. Чакай да видим да няма някакъв кътсин. Но мисля тук да приключим с този епизод. Следващия епизод продължаваме обратно от тук. Добре. Добре, машини, това е всичко този епизод. Ако ви е изкефило, цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесал. Мисля, че доста се развиват нещата. Явно все пак има и екшен в играта. Щом имаме едно оръжие, то е реално левел едно. Може би тепърва ще имаме други оръжия и други неща. Аз не мислех, че има екшен в играта, поне не така, поне не с шутър или нещо такова. Но явно все още има много неща, които има да научаваме заедно за Death Stranding. Но да, какво искате да... Иска да пие нещо то? Добре, добре, машини. Това е всичко за този епизод. Чао, чао от мен. Се видим скоро. Всичко най-хубаво.